По последни данни на Общинската избирателна комисия, в община Стара Загора избирателната активност към 12 часа и 30 минути е 19,68%. Правото си на глас са упражнили 27 405 от избирателите. Изборният ден протича спокойно. Постъпила е една жалба, която е неоснователна и сигнал, който комисията уважи. И един сигнал за предизборни агитационни материали, които са по билбордове, плакати на определена политическа сила и кандидат за кмет, който сигнал е основателен. Колегите провериха всичките 9 указани места съгласно сигнала и предстои да бъде публикувано нашето решение и изпратено на кмета на община Стара Загора за премахване и изземване на тези материали. Междувременно стана ясно, че по искане на главния прокурор Сотир Цацаров, Централната избирателна комисия разреши кандидата за кмет на Стара Загора Янко Янков, водачи на листа с кандидати за общински съветници, да бъде привлечен като обвиняем по досъдебно производство на Софийска градска прокуратура. В следобедните часове все повече старозагорци отидоха до избирателните секции. Аз казвам, който не гласува, няма право да недоволства. Всеки трябва да има гражданска позиция. И за доброто на страната ни считам, че всеки трябва да пусне своя вод. Гласувам за бъдещето на децата си, имам 3 деца. Старозагорци харесват своя град и искат да продължи да се развива. Стара Загора, град на правите улици, лепити, поетите, много го харесвам и тук съм от ученичка и тук живея. Градът е страхотен, но може да бъде, винаги може да бъде по-добре и надяваме се да е добре и за младите хора. До 21 часа в община Стара Загора се забраняват продажбата и употребата на алкохол, както и на провеждане на масови прояви на открито.